Здравейте, Лилсон от Battery Service. Сега ще ви покажем за тази количка, която правихме някакви дрифтове с нея и такива неща. Тя по принцип е за това нещо. Нали? Тук има дрифт, може и да не се дрифтира, може и нормално да се кара. Мисля, че това е за по-висок режим. Ако не се лъжа, има напред-назад, неутрална музика и някакви такива щуроти. В смисъл готино изделие. Както виждате, двата мотора са по 150 вата. Т.е. доста е мощна, не са малки и така нататък. Хубава е количката, на мен много ми харесва това нещо, защото не е с дистанционно, детето може да се научи на някаква координация. Нали? Като цяло. Батерията стои ето под този капак, не под този, а под тази пластмаса и тук вътре. Ето тук колегата може да ви покаже, това е контролера на количката и зад него, зад шината, която е зад оста, стои самата батерия. Батерията е ето това. Това е оригиналната батерия, която е 24 волта гел. Високоразрядна. Сега колко високоразрядна, те ни дадат някакви ампери. Не мога да кажа колко е. Идеята каква е това нещо, клиентът казва, че изкарва около 2 часа. Идеята да вдигнем естествено времето за работа. Като за целта сме подготвили, това е тестови пакет с Samsung клетки 29 мисля, че или нещо от типа. Тук имаме 7 последователно и 4 в паралел, т.е. 28 елемента, общ капацитет 12 ампер часа приблизително. Нали, като това нещо ще го заредеме в момента, ще го монтираме в колата, ще го пратим на клиента, за да видим дали изкарва повече време с този тестов пакет, макар че той е с стари клетки. Т.е. с този Samsung, ако изкара повече от 2 часа, ще бъде чудесно. Т.е. би трябвало да говорим 4 часа. Нали, да удвоиме, което означава, че с чисто нов Samsung би трябвало да сме на 5-6 часа време за работа, което ще е чудесно. Нали? Вместо зареждаш през 2 пъти в деня или 3 пъти, ще зареждаш може би веднъж дневно. Така че ще направим второ видео, в което ще ви кажем какъв е резултат от теста на този пакет и съответно след такъв тип модификация, нали, и цената и каква ще бъде, да прецените, ако си купувате подобен тип изделие, защото това е коренно различно от тези, които са масовите колички с дистанционно. Тук имаме много ватове, имаме 20 км в час и така нататък. Може да се кара като обикновена и като дрифт. Съвсем различни са нещата, доста по-мощно е. Така че, ако имате някакви такива неща, насреща сме и чакайте втората част на видеото.